Здравейте, аз съм Стереопи или Валентин и това е продължението на последният клип от миналата година. В който една котка опустоши Коледата. По-зле от Гринч, мога да добавя. В предния епизод тази котка е престъпен бос, която беше член на мафията. В случая, в контекста на тази игра точно тук, член на Якуза. И това е неприятно. Става просто, че тази котка в предния епизод не развали Коледата, като не разруши Коледната и не разпилява краста из цялата къща на Колен на апартамент. Ето този главен герой тук, с черните очи, т.е. черната котка с очите, които сред да бъда расист, нали, приличат на някой от далечния изток. Всъщност не разруши целия живот. И ако си мислите, че вашата котка е добра, т.е. не е добра, значи не сте видели тази. Всъщност тази котка за щастие все още не е убила нито един човек, но има време. Котка в Япония. Това е една флаш игра на Барт Бонти. Всъщност той има цяла серия от такива игри. Не знам, мисля до сега, това ще е втората игра, която играе него, но мисля, че има още поне една. Поне минимум една. И може да има може би 2 или 3. Специално в тази трябва да търсим 20 души парчета. Така, тези от вас, които не знаят, много бързо говоря, ще заплета езика. Тази серия от ваши игри става въпрос за котка, която разпилява 20 различни предмета и са затворено помещение от някаква къща. И главният герой, в случая, който се явявам аз, ви или който играе, нали? Трябва да направи непосилната задача да намери тези 20 парчета, докато 20 части, 20 копия от предмета, докато авторът е сложил пъзели, които да ни попречат да осъществим това. Трябва да съберем 20 суши парчета, които котката явно само е облизала, след като го е разпиляла из къщата, защото иначе, ако наистина ги харесваше, нали, щеше да ги изяде. Ти се клатят много мазно. Така, в момента, понеже е флаш игра, нали, и музилата ми по някаква причина не чете SWF файлове и неща да играя през интернет страницата, от която играя, нали, да си играя, да смаляваме такива глупости и такива простоти, реших да сваля SWF файла и да си го отворя с плеера, видеоплеера, и затова има в горния ъгъл Fraps Counter или там буряч, сета на FPS-а. Как да е? Това, което взехме ето тук в този ъгъл на футюала жълтия, приличаше на възглавница, но всъщност е нещо друго. Сега, тези автентични, виждам, че са много добре нарисувани, японски дрехи, които аз никога не бих облякал, крият подсказки за пъзел. Всъщност крият подсказки за 1, 2, 3, 4 пъзела! Леле! Това е единият тук. Нямам представа как да го отворя все още. Другият тук. И нямам представа как да го отворя. Чекмедже, което крие ключ. Явно японците си крият ключовете в чекмеджетата. Това даже не прилича на японски... Ма какво ли разбирам аз? Нямам нищо, никакво понятие от японска култура, честно. Така, тук има някаква рибка. Едно ключа да работи там. Nope! Имаше суши парче под възглавката. Сигурно има косми. Следващия пъзел. Нямам представа как се решава все още. За щастие имаме ключ за тази врата. За външната врата. И виждаме три рибки с три цвята и различни очи. Тази е заспала, тази е умряла. Не, всъщност тази гледа като риба. А тази си е радостна. И разбира се, има три цвята, и тук има три цвята. Значи това е подсказка за пъзел. Значи синьото трябва да е усмихнато. Жълтото трябва да има точка. А розовото, лилавото, фиолетовото трябва да е усмихнато, т.е. трябва да е намусено. Нямам представа. Намираме сирене, парче и глава. Глава. Така, тук има отново автопортрет на тази гадна котка, която само ни прави били. Има кокса с суши парчета. Не съм виждал по-уибу котка. Дете с които не знаят какво значи уибу.
И то и аз не знам, ама хората го ползват за хора, които са вманячени на тема аниме. И си мисля, че японската култура... Нали? Ето в анимето и така нататък. Не знам, не разбирам тия глупости, така че пускам водата и ще се къпя. Но няма как да се изкъпя, когато във водата ми е замърсена от това нещо. Значи в тези игри трябва да много да внимавате и да гледате палката. Палката. Да гледате интротата, защото в интротата подсказват някакви предмети. Примерно... Здрасти. Това ми е плеера, от който съм се пуснал на играта. Примерно това тук. Ако не гледах интрото, нямаш да разбере, че всъщност е гонг, а не плаче или възглавка, която намерих до футела. И това щях да знам, ако не бях, нямаш да знам, че е палка за гонг. Така, тук има друг пъзел с стрелкички. Това тръсност не е ли от тази котка, която държи стотинка? Не знам представа, нямам представа. Нямам представа, тук трябва да сложим сиренито. Така, а тук ще има подсказка за два пъзела. Така, тук виждаме, че е настрани. Така. Тук виждаме, че е настрани надолу. Тук виждаме, че е настрани нагоре. А тук виждаме, че е на тази посока. Вътре има суши, което сигурно е изгнило, защото никой не е отворил това. Тази въртичка е три глави. И следва подсказка следващия пъзел, това са купчетата 3-5-1-2-4-6. 3-5-1-2-4-6. Тук трябва да се поставят 3-5-1-2-4-6. И за да се отвори още една глава. Какви са тия хора, които се държат главите в чекмеджета, нямам представа. Както споменах, това е гонг, така че може да оставим гонга и да го бием. Взем 400 детелина. Какво ще имат детелинките с Япония? Нямам представа, мисля, че детелинките са в Фирландия. Но явно съм се объркал. Така, тук е много важно, главите сега ще направим. Така, слушах ми главите, но трябва да видя подсказката. А, и разбира се, мишката е изяла сиренето, не е оставила суши. Защо тази котка не си върши работата, не мога да разбера, и не хване мишката, ами я гледа като писано яйце, не мога да разбера. Next, така. Тук е подсказката за главите и за стрелките. Първо главите гледат навътре, гледат направо, та се гледа назад, защото не знае какво прави. Значи човек гледа настрани, гледа направо, това гледа назад, защото се сеща коста. Остават ни още 4 суши парчета и намерихме крушка. Така, крушката трябва да се една лампа, единствената лампа, която аз лично виждам е тази. Сега, въпросът е с повишена трудност. Как котката е махнала лампата с лапите си? Как е стигнала до лампата, отвила е крушката, сложила е в чекмеджето, затворила го е и е откъснала главите на хорицата. Просто това е, не може да е друго, освен някакъв престъпен бос. Има причина, поради която вещиците си говорят, че имат черни котки за домашни любимци, защото това наистина, това коти наистина прави магии. Просто не си го обяснявам. Слагаме кушката. Виждаме подсказка за друг пазел. Окей. Окей. Но преди това трябва да видим пазела с стрелките. Ляво, дясно, ляво, ляво, дясно, дясно, ляво, дясно. Окей. Ляво, дясно, ляво, ляво, дясно, дясно, ляво, дясно. Тук трябва да сложим детелинката. Йонк. И се отваря. Какво е това? Друг пъзел. Много ми е кеф, когато решавам пъзели, за да отворя друг пъзел. Има логика. Така, ще видим първо кружките, да видим сега какво става. Надолу страни, наклонена надолу. Надолу страни, наклонена надолу. Нещо такова. Нещо такова. Предполагам. Стрелка, наклонена нагоре. Стрелка, наклонена нагоре. Така, стрелка нагоре, настрани. Окей. Суши и
ножица. Ха. Останаха ни само три парчета и трябва да ги намерим. Тук имаме един пъзел, този пъзел. Има подсказка за този пъзел, сега ще ви кажа къде е тази подсказка за този пъзел. Преди това трябва да разгледаме. Ти съм забравил някое парче. Чувство, че съм забравил парче някъде. Не. Добре, става въпрос за тези статуйки тук, които са... които се мялчат. Погледнете само лейаута на прозорчето. И вижте пъзела, горе-долу същия лейаут. Което значи, че въгъла трябва да е цървено. В този горни ъгъл трябва да е сино. А в долното квадратче трябва да е зелено. И всичко останало трябва да е бяло. Вуаля. Но, две. Има ключа, но за щастие има клещи. Не сме клещи. Ножици. Нещо такова. Взехме червения ключ. Интересното е, че червения ключ е за тази риба. Йес! Взехме последното паче суши. И е време да накажем котката. Момент, какво? Мисли, че трябва да накажем котката, не да я храним. Добре, поне и метнахме, поне и метнахме чинията със сушито. Малко я даже. На тази котка, тази гадна котка. Така, благодаря, че играете. Може да гледате, играете други игри от серията на Къде е котката? Които са на мобилно приложение в App Store и Google Play. Аз бях Сферопи, ще видим следващия епизод, когато ще трябва да накажем тази котка още по-брутално. Да я мятаме с чинията не е достатъчно. Мисля, че всички могат да се съгласим.